Добро утро, приятели! Както ви казах вчера, ще се става рано днес. И ето, станали сме, 7:30 е в момента. Пак има хора, но не е като вчера. И разбира се, е слънчево. Точно това, което исках. Ами много по-спокойно е, по-красиво е. Много се радвам. Разбира се, всеки, който има кученци, вижте как си ги разкарват сутрин. Просто за всичко е помислено. Много са красиви тези. Много. Така да си седнеш с кафенце. Аз моето вече си го изпих. Чувате ли птичките? В описанието ще напиша къде е. Ей така, ако ви е любопитно да видите. Още мъничка, но ще стане много готина. Само да порасне. Аз ето такива харесвам, по-наситени цветове, по-лилави, по-розови. След малко ще си направя снимки. Вижте тук. Вау! Погледнете тук. Вау! Гледам, през нощта ги осветяват. За съжаление няма да го видим това, защото си прибираме днес. За съжаление. На нашите почивки, за съжаление, винаги улучваме гати скапаното време. Винаги. Ама какво да се прави? Пролет е непредвиден. Защото пролет винаги е така. На сакура сезона винаги вали. Винаги, аз ви казах и преди. 2 дена вали, 1 ден слънчево, 3 дена вали, 1 ден е слънчево. И това е положението. Много е красиво. Тотално. Надявам се да ви е интересно. След малко ще ходим на детски парк с децата. Малко да пощуреят. Вие ще видите от видеото. Вчера времето беше
покъртително с този дъжд и мъгла. Но успяхме да си свършим каквото мислихме. Опадват. Хайде до след малко. Ще ви покажа другата дестинация.
започнаха да идват караванки с храна и с напитки, но ние пък тъкмо си тръгвахме. Фестивал явно щеше да има малко по-късно и може би ще ги осветяват вечерта, но аз ви казах, че ние си заминаваме за Токио. Ето пак гледката от балкончето. Много по-красиво е, когато слънцето е изгряло. И вижте как се вижда като розов килиме. Ние се върнахме до хотела да се чек-аутнеме и продължаваме към детският парк. Много интересно беше. Малка информация да ви кажа къде сме и какво е интересното. Много от нещата не ги видяхме, за съжаление. Ще се идва пак, но не знам кога. Намираме се в Изокоген, който е един от най-красивите и популярни курортни райони в Япония. Той е само на 2 часа път с влак от Токио. Районът съчетава по уникален начин вулканична природа, горещи извори, онсен и океанско крайбрежие и богата култура. Основни забележителности. Планината Омуро. Там, където бяхме сега, виждаше се нещо като планина. Това е то. Това е емблемата на района. Угаснал вулкан с перфектна форма на обърната купа, изцяло покрит с зелена трева. До върха се стига с открит лифт, а разходката по ръба на кратера предлага панорама към планината Фуджи и Тихия океан. Смята се, че вулканът е послужил като вдъхновение за емблематични сцени в известното аниме "Твоето име", Your Name. Аз, между впрочем, го гледах преди сигурно месец и наистина точно натам ми заприлича, когато гледах филмчето. Парка, в който се намираме, се казва Изогрампал парк. И честно казано, не съм доволна.
Атракциите бяха супер, не беше това проблема. Просто цената беше страшно висока. Един път ти купуваш входен билет и отделно всяка атракция трябва да се заплати, като горе-долу за самата атракция плащаш колкото входния билет и като сумираме сумите излиза, че по-евтино щеше да бъде да идем на Дисниленд. Иначе атракциите бяха топ, но според мен не си заслужаваше чак толкова. И отделно виждате тези сферичките с водата. Когато Ая беше мъничка на 2 години, 2 години и половина, в България имаше такава атракция. Тя сама изяви желание да влезе в тази сферичка и много се накефи. И представете си колко мъничка е била. Сега обаче не й дадоха сама да влезе, нито дори не дадоха тя и батко й да влезе. Трябваше да има един родител с тях и може би защото тримата бяха в сферичката, тя рева през цялото време. Не знам заради това ли, заради нещо друго ли, но рева през цялото време. Ужас! Започваме много добре.
Взех си една капсулка. По-скоро тя не е за мен, естествено. Взех се я за енцето. С Ампамане. Сега ще ви го покажа. Ампамане тук е много популярно, анимационно. И децата много го харесват. Мен ме кефи, защото е много интересно. Ще седна тук на сянка малко и след малко отивам при децата. Може и да са свършили вече. След малко ще ви покажа какво се падна. Хайде до след малко. Вижте какво се падна. Надух го, надуваеми са. Според мен много ще го хареса. Това е Кокинчан. А това Horror Man. Много герои има. В Ампаман страшно много герои има. Този съм го виждала, но не знаех, че така се казва. Ая много ще се зарадва. Да ви кажа, бяха децата в тези надуваемите топки на водата. Ая нещо не й хареса. И не се забавляваше изобщо. Не даваше и на другите да се забавляват. Урева света. Аз се сещам на Цветница в България. Имаше такава топка. Тя изяви желание, пуснаха я сама в топката, толкова много се забавляваше. Мислех, че същото ще се случи и тук, но не. Може би се измориха от тичане по-рано, не знам. Обаче, надявам се сега да си е прекарала добре. Сега ще я питам и ще й го дам. Дано малко да разведрим обстановката. Момиченцата, знаете, по-чувствителни са. По-емоционални, също като майка си и така. Айде отивам до децата и ще видим следващото какво ще бъде. Ще ми се тук да дойдем на тези атракции. Хайде до след малко. Ходим в този ресторант. Обикновено този вид ресторанти храната не е кой знае какво, но самата декорация е интересна. Дано да има места. Вижте този динозавър. Яко е. През нощта тук свети всичко. Навсякъде видях, че има лампички. И сега ще видим. Ще е майко, вътре ще е лудница. Погледам децата. Вътре. Да видим дали ще намерим места.
Смешните колелета бяха най-интересни до сега според мен. Поне според мен децата наистина страшно много се забавляваха. Значи толкова смешни имаше. Толкова смешни имаше, че просто аз не влязох. Искаше ми се, ама айде. Ето безплатната зона. Погледнете колко е интересна. Погледнете. Тук пък това също е интересно. Тук е безплатната зона и е, не знам, според мен по-яко. Вижте и тези топки. Може по топките да си. Ето тази парзалка. Гледнете. Много интересно. И е безплатно. Виж яйцето. Забравила съм го. Гати якото. Я виж този. Виж окото. Малко страшно.
Приятели, ще си ходим. Ще си ходим вече, защото имаме 3 часа път. А ако има задръстване, може и повече. Това е за днес. Днес целият ден прекарахме тук. Беше забавно, не стига времето изобщо, но ние не трябва наистина да си ходим. Надявам се, че ви е било интересно и ще се видим пак. Чао!